А ние сега продължаваме да следим ситуацията с огненото бедствие в страната. Нашият колега Дани Атанасова вече няколко дни е в епицентъра на един от засегнатите райони. Дани, къде се намираш в момента и каква е ситуацията на този етап? Здравей и добро утро! Здравей, намирам се над село Воден. Тук е сформиран оперативен щаб, откъдето се ръководят действията по гасянето на пожара. Това, което мога да кажа като първо впечатление днес е, че с една идея по-хладно и малко по-спокойно като че ли, дали е така или само видимо, ще ни каже областният управител на Ямбо Николай Костадинов. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители! Как премина нощта? Спокойно ли беше? Нощта премина спокойно, нещата се нормализираха. В момента се работи на един фронт. Прави се просека между село Странджа и село Крайново. Ангажирани са служители на Министерството на вътрешните работи, пожарникари, военнослужащи, служители на жандармерията. Всичките... гранични полицаи дори има тук и при нас. Да, също има включени в гасените пожари. Гранични полицаи, всички са ангажирани с една единствена цел да бъде загасен пожара и също така да се гарантира спокойствието на жителите на населените места, в които горя пожара. Няма опасност към момента, поне за хората, за населените места, колко са огнищата. Ние сме преди село Странджа, за което споменахте вчера, там беше доста сериозна ситуацията. Днес като че ли вече е по-спокойно? В момента ситуацията е по-спокойна. Вчера се включиха хеликоптери в гасенето на пожара, които спомогнаха да се локализира. В момента има едно огнище и се работи по неговото. Между селата Странджа и Крайново прави се просека с тежка техника булдозери, за да може да се ограничи периметърът на пожара и да бъде изгасен изцяло. Военнослужащи също работят на терен и ще влезнат заедно с пожарни автомобили да изгасят окончателно пожара. Очакваме в рамките на деня това да се случи, но нещата са доста динамични, за това, че нека да изчакаме. Благодаря ви. Вие сте тук от първите минути, защото сте бил и на всъщност началото на пожара започва от село Горска поляна, нали? Да, така е. Аз бях на терен още от възникването на пожара. Пожара тръгна от село Момена църква. Такава информация имаме. После се прехвърли в село Горска поляна. На място какво видяхте тук, когато обгради Воден? Защото буквално всичко около селото е сгоряло. Много съм... Беше нещо много страшно. За мен това е природно бедствие. Говорих с пожарникари, които имат над 30 години опит в професията си. Те казват, че такова нещо не са виждали. А вие какво видяхте тук на място? Откъде е тръгнал огън? Ми казахте, много сели не са успели да го спрат. Огънят се намира, фронта се намираше между двете села Странджа и Крайново, но поради високите температури, силата на вятъра, просто пожарът беше неконтролируем. Постоянно се обръщаше пожара, в зависимост от вятъра. Образуваха се огнени кълбета по 2-3 метра и това затрудняваше полицаите при гасенето. Тъй като нямаме много време, една ваша лична история, много накратко на финал. Разбрали сте, че в дома за възрастни хора при евакуацията е останал един човек, един потребител. Искам да споделя, че беше изключително тежко. Заедно с служителите на пожарната и полицаите евакуирахме жителите. С господин Иван Русев, директорът на териториалната дирекция на МВР Ямбол, установихме, че има жител, който е потребител на социална услуга в старческия дом, беше останал в дома. Заедно с него разбихме стъклото и го евакуирахме. Човекът е добре. Всички там са. Всички са добре. Искам само да кажа, че най-важното е, че няма пострадали хора. Наистина има къщи, които са разрушени, но къщи се оправят, но животът няма как да го върнем. Съгласна съм с вас, разбира се. Това е от нас, колеги. Благодарим ти, Дани. Дани Атанасова, която не спира да следи от село Воден всичко, което се случва там. Наистина ти благодарим за това, че предаваш от там, Дани. А сега се